Темата на фотоконкурса бе цветове и звуци. Снимките, допуснати до участие, бяха 40, от всички тях обаче само 3 бяха финалистите. Тази година конкурса беше значително на по-високо ниво, отколкото миналата. Това мога да го кажа съвсем с чисто сърце. Ние се опитахме в наградените снимки да търсим по-голямо обобщение, отколкото прякото отразяване на една маска, а търсихме повече философия, повече вътрешно съдържание на образа. It's a big surprise for me, the Yambul Carnival. За мен Ямбулския фестивал е огромна изненада. When last year I stayed here to prepare the convention, Когато миналата година бях тук, за да подготвя конгреса на Федерацията, and I promised to your mayor to come here during this carnival, и обещах на кмета ви да дойда по време на вашия фестивал, I never could imagine никога не си бях представял, that your level will be so high. че нивото на фестивала е толкова високо. I was so emotional Бях много емоционален, that I feel the Kokeri spirit, почувствах духа на кукерите, that I want to dress the clothes of the Kokeri. поисках дори да облека носия на кукер. And when I dress it, И когато се облякох с тази, I feel something like a trance. почувствах нещо като транс. Почетното първо място зае Силвия Тонева със своята снимка «Малчо». На второ място бе избран Георги Димитров с фото с име К5. Трето място бе отредено за Тотю Баджаков. Не участвам за първи път и друг път съм участвал, но тази година имам успех, който много се радвам. Кое е името на вашата снимка? Името е Трите рогати, но аз я озаглавих звездички, защото не всеки може да го възприеме. Снимката няма никакво послание, но според мен черно-бялата фотография показва съществеността на фотографията. Предвиждате ли следващо участие в догодишната фотоизложба? Със сигурност, да, ще участвам с 100%. Специална награда за най-млад участник, допуснат до фотоконкурса, спечели Денислав Стойчев. Михаил Сяров пък взе втора специална награда за най-арт снимка от маскараден фестивал Ямбол 2013 година.